Пускай сега. Стой мирен. Броди нема. Броди. Броденце, малко мамата му ще боли малко те. Да снимаме кръчето, бебе. Сега какво трябва? Да снимаме малко кръчето. Това е как е така. Това е положението. Десна беше. Ами там има кръв на едното кръче вътре на сгъбката на коленото. Няма нищо. Не на коленото, на другото и да няма. Има нещо. Броден ти е... Броди се казва, той си има име. Броди. Има си име той. Аделине. Радомир е ниче. Радомирец. Няма слънчица, маличко. Може очичко твой. Най-хубавите очички. Къде са най-хубавите очички? Къде са най-хубавите очички? Когато ничи? На мама ми тази, на мама си. На мама ми, готово е. Готово. Готово беше. Може да се чуто. Тази защо го учим? Не знам какво се случва. Чак много който се изплашен, само се облизва горки. Изплашен миско той. Мами миско. Къде там е повързането на женце? Къдеко? Къде го вързането на женце? Си ти взям очите, бе. Очите хубави си ти падна, бе, мамо, бе. Чаква хубаво. Хубави са, нещо съм, че е големи. Моето е за жълти. Мраза кучета са жълти очи. Това ми е второто са жълти, ще са ненормално. Наистина ненормално куче. Не го между другото, той става, той е бил хубав, като е бил млад. Бил е красавец. Той няма. Има нещо лоджиско, пълни му ушите красиво. Не го знам какъв е, ама хубавец. Какво е? Кръвоследник. Близка си се, мамо. Близка си. Радомирски кръвоследник. А кой знае от кой село са го изметкали или от кой град? Пътешком са го изхвърляли в багажник. Бабуне, Владиска, оти. Кой баба бе нарисуван такъв, бе, кажи аз като се оправя и като ме изкъпат, знаете какъв ще стана красавец още повече. Още повече ще стана красавец. Кой бе беше на десния? Десния, да. Нали вици? Ребънтя, я мама си полегни. Така, браво. Браво, браденци. Молим, братко, той. Молим, братко, петвечарски скален нос. Къде мамо си рил там? Дупки ли ри? Има проблем в ставата. Има ушипяване. Цялата е ушипяване. Тук го е шип, виж откъде е. Това. Го още един. Ето отток. Виж как изглежда тук ставата. Виж как е тук отпред. Има отток вътре в ставата. Ето има щупване на фибулата, но това няма проблем. Така че... Дали заради това не стъпва? Не. Нали ще, мамо? Не.